Оу! Няма смисъл, да, тръгваме, братле. Чакай, чакай. Аделин си е купил щека. Има, нема 15-16 метра от едната къща до съседната. Кюнец за зимата. Назад имаш едно като магаре, де ти минава, е така. Общо взето е... Е така и ловиш само с предната част. Разплъвахме щеката насред улицата в Бусово. Насред улицата. Такова чудо виждал ли си? Да. Той има директни телескопи по 11 метра вече. Скоро няма да тръгнем да отидем за риба, да хванем някоя штука. Той изгря слънце, стана обяд, не сутрешното калване, изпуснахме ми обедно. Даже сигурно ще идем първо да обядаме и после ще отидем да не успеем да хванем някоя риба. Ако дадим нещо, ще е цяло чудо. Поне една да хванем или един удар. Ево, къде да е? А, его е тук. Захранки рой. Души котешка храна. На червено перка хода, на костур хода, на штука хода. Щото на... Щото на магазин хода. Сега. Сега, браве, снимам. Също не знам, тя това не помърца. Е, сега вече така. Тръгнахме пак за риба, още се отбихме за малко до китайския мол в Дружба, да си взема зарядно, че се наложи и разбраш, че тази вечер няма се прибирам в нас. И уж за 5 минути я влеземе, дедо Ане ни чака в колата, а Делин го изгуби в китайския мол този път. Миналия път в китайския мол, рибарски магазин, сега тук нека и с китайския мол. И не мога да го намеря. Този път пък ще стъмни, не мога да стигнем. Мисля да викам, Аделине! Криво, е там се е скрил, при роклите. Не, пак е намерил някакви рибарски неща и ще даде пари за докуц. Аре ме, не бе ли чуче кръща, бе. И с тия текстолити за бруляне на орехи. С мед ножица. На шега на майтап, верно са с мед ножица. А, някакъв живар, сега по си уредете, следва си да ме хоро. С... Къде? Не, не си виреш. Е, можеш да си вземеш капани. Риба! Оу! Няма смисъл, да, тръгваме, братле. Чакай, чакай, чакай. Включи си камера. Включил съм. Включил съм. Пази се, пази се. Мали, мали, мали. Пак ще ме споменаш, ще съм те довел в рая на земята. Чакай, че ще откачим. Как ще откачим? Влезни във водата. Влизай, че я откачихме. Ай! Е, да, занеси я на там на другия. Бе. Шот за штуки хода! Ана сам бе, няма да те гони. Чакай, чакай! Чакай, бега!
Знам. Да, трябва да извадим! Чакай, аз ще я прикарам, ти мини зад нея и я изфърли трупешката, а така! Пришел! Шипни още един път! Браво, Аделина! Браво! Мали, защото за штуки хода, за бас хода! Браво, момче! Дай пет! Е, сега сме малко ще издава портфел, ще дам. Оооо! Що за штуки хода? За бас хода! Снимам. Дай петичка! Е, накара ме вляза до колене от тини. Е, добре, че си ти да фанеме штука. Мали, а тая е голема, бе, човек. А ти ми се смееш, че излизат штуки тук отново. Оооо! Я ще ти дам моя. Чай, не съм сигурен дали не ти щупих въдицата. Уха, човек, е бати пайка е това. Да, аз ти казвам, че има хубави риби, ние път мен да натисна някакво хубави риби също. Ама това знаеш как натисна, бе. Ало, гледай как се е фанала на... А ти казвам, аз рита ти казах, не е такова, не се ли гавиш. Ма не се ли гава, аз даже и поснах аванс. Тя си дърпаше просто самата риба. Ох, ох, даже не мах време да се разтрепера като хората. Браво, че, що за штука ходиш, що за бас ходиш? Щото за штука ходиш, що за бас ходиш? Цинк! Да, ще ми даш телефонът, че снимам с моя. С тоя, ама я, ето към ми разпиша. Трябва да си разпиша. Знаеш как се чупя така, бе, аз знам. Аз знам, че знаеш, ама аз затова не ползвам моето лице. Не, той както да видите, как се тръсне. Особено такъв пайк. Как се фаща две? Не се тагваш от тебе. Как се фаща штука 2 кило? Е врът напред по обектива. Айде, фокусирал съм. Огромен пайк! Огромен пайк в 12 часа на обяд. Въобще не вярвах. Изобщо не му вярвах на Аделин, че е ловил штуки. В 12 на обяд решихме да пробваме. Крайно скептичен е така. Даже си взех само едно силиконче на фиш. Си заебах раницата на няколко метра от мен. И реших да тествам и на петото фурляне забие, то е крокозъбъл. Истински як пайк. Сега ще последва зверска фотосесия, момчета. Аделин доста смело се гмурна, за да хване штуката. Ще го видите на клип. Обаче тя не се даде лесно без бой. Е така. Пайки, пайки, пайки. Тръгва, тръгва. Тръгва! Тръгва! О, златистата. Красота. Красота. Ай сега да ме не снимаш. Къде е? Глед, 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 там какво стана? Къде е? Ето, след ваденето на голямата штука, дължина дели на дичо рапи. Поне ни чорапи. И благодарности, че ме доведе тук в 12 на обяд да си хвана огромна штука. Тя и другия, да? Си изпера и всичко е точно. Чорапите на тая лог ли са, колега? Нямам на тая лог, вносителът не ми е дал. Апел към вносителът да внесе ни чорапи на тая лог. Родин бос. Родин бос, момчето по язовири. Рекламно лице по Родин бос. Родин бос е.